доста хора! Днес бяхме до Мигрос тук в Швейцария да напазаруваме някакви неща за вечеря и попаднах на нещо много сладко. Тези, които ме познават, много добре знаят, че аз съм луда на тема Аватар, последния повелител на въздуха. И какво намирам? Миниатюрна Funko Pop фигурка на Аватар, където може да се падне всяко едно от тези. Може да видите колко е голямо. Тъй че айде заедно да видим кое ми се е паднало. Аз да ви кажа честно, ще се радвам на апа, защото много го обичам. Но на всяко едно от другите ще си изкефа, ако не ще си купя, още ще събера всичките. Не ме интересува. Айде да го отваряме и да видим кое ще ми се падне. Имаме си мини Зуко. Не знам колко го виждате, но имаме мини Зуко. Не мога, това е adorable. О, това се отваря! Wait, чакайте. Искаш да ми кажеш, че това... Не мога. Много е готино. Аз и мини Зуко ви казваме чао. И кой знае, може да си купи останалите да видим кое ще ни се падне. Бай!